Да ви кажа. Айде летите. Кажете да летим! Както виждате, езерата стават все по-тясни за толкова много. Просто изчезват. Какво може да се случи? Какво се е случило с другите езера? Къде са другите езера? Ето ги! Какво им се е случило? Как изчезват езерата? Ние хората можем понякога да пречим, като пресушаваме езерата, а можем, например, на тяхно място да искаме да построим мол. На едното тук сме построили мол, на другото сме построили парки и вече няма други езера. Останаха само мотове за толкова много птици. И сега ще се случи нататък. Сега е време пак да се храним, така че летим.